Подготовката започна много отдавна, преди 5 години, когато, като че ли на шега, решихме, че клуба ще направи и някакво световно постижение. Това беше по-скоро една мечта, нещо съвсем нереално, но в тези 5 години ние направихме всичко възможно тази мечта да стане една реалност. Решихме, че имаме сили да докажем нарасналите възможности на нашия пещерен клуб, а същевременно да проверим себе си. Имахме големи амбиции, но дали щяхме да ги оправдаем? През тези няколко години ние посетихме и проникнахме в най-големите пропасти в България. Често можеха да се видят по няколко групи, работещи на различни места по скалите. Едни оборудваха отвеси, други биеха роплогови клинове от всякакви невероятни положения, летелиха по въжето с торба, пълна с камъни, разоборудваха. Всичко това беше необходимо, за да можем ние да заживееме с ритъма на една такава експедиция, да може да сплотим един добър колектив, да можем да подготвим технически, психически и физически тези хора да изпълнят една такава сложна и тежка задача. Последното ни изпитание и проверка преди нашето заминаване за Франция, за пропастта Жан Бернар, това беше и нашето проникване в малката яма в Троянския Балкан. А за Жан Бернар човек трябва да е предимно психологически подготвен, да среща с голямата мащабност. Почти същите неща, които има в малката яма, ги има и в Жан Бернар, но мащабът е много, много по-голям. На въпроса какво е за вас Жан Бернар, някои отговориха простичко всичко. И отговорността, която поехме върху себе си, беше огромна, защото оставихме и такива, които ни вярваха. А това бяха близки, познати, колеги, приятели. Хора, изстрадали подготовката на нашата експедиция. Някои хора биха попитали дали съм вярвал в успеха на експедицията. Да, вярвах много, защото съзнавах отговорността, която съм поел. Близките ни в този момент изпитваха радост и страх, защото това е първата клубна експедиция, проведена в света за проникването в най-дълбоката пропаст. Понеже ние бяхме, аз и брат ми в тази експедиция, майка ми и баща ми много се тревожиха. Майка ми е казала на техническия ръководител на експедицията Сенко Газгов, поне един е да стои отвънка при едно проникване, другият, когато е вътре. Това е планината Фули в Савойските Алпи, при курортното селище Самоенс. Доста ни впечатлиха, тъй като никой не беше излизал в голямата планина в Алпите.
от проблемите беше изнасянето на 2,5 тона багаж нагоре. И след като нарамихме самарите, които бяха наистина доста тежки, пожелахме си добър път и поехме нагоре. Планината доста ни смути с своите размери. Северните Алпи са много сурови. Особено впечатляваща е северната стена на връх Крю, точно под който се намира заслона Фули. През зимата всичко е замръзнало и водата не може да нахлуе така, както през лятото. Това ни накара да изберем точно този сезон, въпреки че това криеше една друга опасност. Лавиноопасен е този район край заслона Фули. Всеки от нас, като малко дете, казваше: я виж лавина от тука, я виж лавина от тук. След това по пътя за най-високия вход Б-21 усетихме и истинската лавина, която трябваше да преминем, за да продължим пътя си нагоре. И нищо друго не ми оставаше, освен да напрегна всичко, което знам и мога в планината, а то винаги се оказва недостатъчно за един човек. Готови бяхме да атакуваме пещерата, за която Пиер Риас в своята книга 1445 метра и нататък написа, че повече от спелеолозите, участвали в разработката на тази пещера, се отказват от пещерното дело. Жан Бернар не ни смая със своето величие. В нея няма големите зали, красота и така нататък. Но в техническо отношение имаше доста проблеми, с които трябваше да се срещнем за първи път и да ги преодолеем. Постепенно каменните стени се съединяваха навътре, събираха се
Всичко беше неимоверно тясно. Тялото ми се гърчеше по каменния и хладен затвор в скалата. Движението с каска е изключено, затова едната ръка, протегната напред, блъскаше, тикаше и обръщаше каската с запалено електрическо осветление в една твърде желана посока. Само напред. Се движим по обледените и кални стени на един меандър е не само трудно, но и технически много сложно. Освен, че трябва да се грижиш за себе си, трябва да внимаваш и за снимачната техника, за да можем да ви покажем това, което видяхме. Скоро разширяващата се галерия ни извежда до 140 метровият отвес. Няма скала, няма камъни, няма вода. Струвате си, че си малко като че нематериален. Карбидните лампи. Мерихме времето, защото ние нямахме часовници. Бяхме извън времето, сами в една мрачна, тъмна бездна, обиколи на всякакви каменни стени, в които времето беше спряло за нас.
денонощие 16 часа нашата група. Сме спали 2 пъти и сме яли 3 пъти. Много големи трудности имахме от бивака на минус 900 метра, който беше нашия подкрепителен бивак. Там спахме на него. Към дъното на пропаста и обратно, особено последните метри към дъното, там са едни невероятни теснини. У нас не избухна карабида и в тясното почти не ни достигаше въздух, но се справихме. Повече тук беше изпитание на волята, на желанието, на стремежа да стигнем дъното. Физическите качества изиграха своята роля, обаче без волята, която ни тласкаше надолу, независимо от трудностите, които ни предстояха, ние нямаше може да стигнем. Волята беше за нас всичко. Те се появиха на 30 декември в 9:30 вечерта, като някакви видения, изтощени до крайност, с горещи очи и влизайки в заслона, където ги очаквахме всички, просто се строполиха на вратата Цветелин и Сенко. И първите им думи бяха, че всички са живи и дъното е стигнато. България, победа над Жан Бернар от група в състав Сенко Газов, Цветелин Христов, Валери Мирчев, Красимир Петков и всички, които участваха в тази експедиция. Българите за една година успяха да стигнат най-високата точка на Земята и да проникнат до най-нейните известни, поне до този момент, най-големи дълбини.